Какво ЦСКА за пореден път победи Левски този сезон? Ли мисля, че с по-големия опит, който имаме. Сега точно по елементи не мога да кажа веднага. Но мисля, че на блокада бяхме така горе-долу добре. На посрещане също, в началото малко бяхме по-колебливи. По-стабилизирахме нещата и всичко се дойде в рамките на нормалното. Може би Левски ви затрудни така само единствено във втори гейм, който така се превърна доста епичен и бе доста дълъг. Ами, вижте сега, ние водехме 16 на 11, пак се получи някакво отпускане в нашите редисни елементарни грешки. Важното е, че после убедително спечелихме другите два гейма. Кой е на листа за реванша? Ми то реванш, няма, то няма. Не. Това, че спечелихте лесно, можем да кажем, третия гейм, доколко според те прешивач? Ами вижте сега, Левски трябваше да рискуват в четвъртия гейм. Тяхният основен нападател Спас Барев не игра, не знам поради каква причина. Това може би показа влияние, защото един той е топ нападател заедно с Симеон Александров в отбора на Левски. И мисля, че нещата станаха по-лесни за нас. ЦСКА показва голям потенциал през целия сезон. Спечелихте редовния сезон. Има ли този отбор сили за титлата? Определено има сили за титлата. Не сме отбор за подценяване. Важното е, че се получава много хубава сплав между по-млади и по-опитни. Както ние не можем без по-младите, така и те не могат без нас. Всичко се получава за сега. Не играем по най-добрия начин. Разбира се, има много какво да се желае, но мисля, че вървим в правилната посока. За купата какво очакваш? Като съперник, кой си пожелаваш? Предпочитания, кои два съперника? Не, аз нямам предпочитания. Ние играем срещу всички на... Една ни е на гласата. Дали ще играем срещу Бургас или някой по-отбор от по-низкото класиране. Играем със същата нагласа и излизаме винаги за победа. Интересен ли ви е този формат? Той винаги е бил един и същ от 3-4 години насам. Свикнали сме, така че интересен е, да. В първенството Левски и Нефтохимик ли са основните конкуренти? Вижте сега, има и други отбори. Отбора на Добрич, не за последване, Монтана също. Ще се получат доста интересни плейофи. Третия с шести и четвърти с пети. Мисля, че може да се получи някъде изненада. Няма отбори за подценяване. Всеки трябва вече да играе на максимум, защото няма право на грешки. Трябва ли такива мачове да се играят само пред фенове на един от двата отбора? При тия условия в момента в тази зала е по-добре да е за един отбор, защото знаете, и феновете на Левски са доста темпераментни, както и нашите, и мисля, може да има някакви последствия.